Другия път е бивши председател. Чучино, два броя. Това е нещо как няма броя. И почваме. Например, ако не бяхме луди, млади или стари завзеци, или пияници по кръчмите, или ченгета на ъгъла, или таксиджии, които винаги много знаят и не могат да заспят, без да се пребали някого, просто не заспиват. Или тети, или ученици, или студенти, или зъболекари, или санитари. Ако не бяхме някакви си хора, най-различни, а всички бяхме легнали в затвора, върху един нар, с една решетка, за която минава надзирателят периодично, но ти не знаеш точно кога ще мине. И ако всички бяхме тъй нейна, то на челата ни щеше да пише следното: избий си една чекия и отидай да се реш. Амин.